Ако искате да закупите разни игри, моите проведете в Kingwin да платите нашия промокод тъж без 3% отстъпка. Йо, какво става, хора? Аз съм Итака и днес ще купаем Battle Pass с Кейкоста. Днес ще разгледам и сезон 6. Демек, аз съм го минал, защото аз съм минал 17-тера човек. Нашия Discord сервер е тук, така че може да има яки giveaway и други неща. Ако искате да се присъедините, може да го направите от линка в описанието на този клип. Ей, сега какво става, аз съм така ми паня го. Защото това го скипнах, човек. Така не го гирирах. Сега нека ми какво става. Демек, това скинни го сезон. Жълто, виждам пред купчето, Яко нещо с топа да сигурен съм. Така. Нека им сега какво става. Така. About the battle. Така, season 6 battle pass. Така, така. Така, level battle pass. Така, така. Ще има реуардове. 25 000. Така. What inside? Way to build battle pass. Така, да, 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 ще е. О, ще има животни. Yes. Така, нека започваме. Пърчес. Така, пърчес. Йей. Пих в батъл пасъл. Йей. Батъл пасъл грейдер. Така, 22 реварда имам. Така, така. О, диджей. А, това е ламата. О, каубойката. Уау. Як. Какво? Какво глайдер имам, че? О, куче. Йес. Ой, това е някаква музика, бачо. Някаква нова кирка. 200 бъкси. Добре, бе. What? Това е мега акто, бе. Това е мега акто, е, човек. Някакво, what the fuck. Това ще го слава така. И ем... What? Мамата, брат, много яка лана, човек. Вау, това е яко скинен, човек. Каубой също е яко му, човек. Вау, мега скинен, човек. Някаква кирка, яко. Да, на ламата. Добри скинен има, човек. Яко има, о, някакви карати има. Куче някакво спрейчен. Кой това? Някакво спрейч на това на каубойката. И умам чели ми за това. И уаа, тро, хъртинг парти. А сега кирка. Уау, найс. Нямам колко става ламата. Лама. Има някакви домати, ма. Какво домата имам, че? Някаква кирка. Някакъв там. Той е добър, имам, че? Какво става? Някакъв warning screen. Така пада. О, в бъкси ма там на тюнетия. Това нещо. Някаква каруца, брат. Добре. Big God time. Окей. Има някакъв дракон. Това има някакъв скин, че виж, бе. What? Уй, бах, тяка ти крива, човек. Ти крива са ми яки, човек. Много ще гаси тях. Така падаш, ще паса. О, куче. Айде, скрин. Мега, човек. О, так имам батън, батън. О, дъс, мега, ниче. Уас, кой това? Уас, бях тяко драхам, човек. Домат, фенс, домат. Бум, бах тяко глайдер, човек.
също. Спартовския няма човек. Това е между другото логото дай на елита гента, вижте, с тегълника. Уй, бах, тяхто тази човек. А това ти издам две. Бах, тяхто човек. What the fuck? Давай, давай, давай. А, някоя. Уаа, бах, сега си върклах, че. Бах, как си следим, че. Как ще играх този специал, че, но е. Още какво, там някакъв куч. Еее, куч. Хора, това не е скипа, няма да съм харесал. Аз е така, отдейте един лайк и до другия клип.